блокадите на Съветите Клова на Македония. Zagovaram site protestanti da jednako da se organizirat na site mrežu, da nema slobodne mreži iznad Sobranijeta. Единствено ако сега преку поступа играла. Защото покрай жидови, няма покрай жидови. Напади на македонската полиция. Тая ще я щити. Щити да ще успее да защити да ще гранията.
Imamo informaciju дека како да ни дадете делно днес, што е наша каира на сите 5 влеза и 600 кина собранијата, да се организираате под една цел, дека не се стои петронцидово, битни се на своите да ги заштитите. Не мора